Така, момчета. Айде да мен Никола Бърз. Други да същото момчета. Любчо на Загорека. Кой друго няма? Гошев. Защо се обождати? Двама Гошевци има, единият тук и другият тук. Тебе не побързайте, бе. Снима. Искам съвсем сериозно. Той винаги се бъде при нас нещата сериозни, но това значи да са намусили и да съсед най-вече. Ще се направим част от нещата като репетиция, като изразец и оттам нататък си вършим нашата програма и да не го задържаме него. Така, готови за поклон? Господин Клон, не се крива тук. Чакай сега, ти имаш също ангажимент в тази зала. Макар че трябва да се структурираме допълнително. Усмихвам допълнително. Готови? И. И.
ребята. И.
Четвърто. Та-ра-пам-па-ра-ра-ра. Стой. И... Дайте момента от хатропети, когато влиза третата група и момичета влизат та-ре-ре-ре, преди да влизат. Разбирате ли да? Та-ре-ре-ре. Трета група на хатропети, като влиза най-малката група, бе. Минали са 32 такта. 60 долу, бе. Това е първо видиш. Сега хубаво се объркате ти. Момичета влизат с основно чувство до 8 такта веднага. И... Знаете, момента, когато момчето тук е свършило, тия момчетва си е много момче, когато разделите, момиче да бързо от блока. Бързо, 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 бързо. Значи фактически оставя преди самата Галя. Нас се остава сама. Тъй като тук е Мирослава. Две. Тук е всички, да? Няма проблем. 3, 2, 4, 6, 2, 4, 5, 2, 6. Така идеално. И... Славички язък. За славички язък, славички язък. Може ли тук, нали? А той кой бива? Люкто, да, тук е тива вода. 3, така. Него той разбраки са дълбоко преседне. Със сила. Значи един от който да се прибачи време. Него може да чуки време вече. Значи първите металчори, които в Нова Загора направих,
Виж, той е млад господин. Айде, излечете малко. С почертани на стъпки да бивате здраво, дълбоко прикрепне. 3. Главата, как ще беше главата? Правото, левото напред. И! Сега, махнете се от самото начало. Да благодарим на оператора от РНЦ канал. Ще си имаш още. Добре, дайте начало, махнете. Куда е? Днес гост в нашото студио е Енчо Енчев, главен художествен ръководител на детско-юношески фолклорен ансамбъл Загорчета. Поводът е 15 годишната от създаването на фолклорният ансамбъл и още една добра новина, че точно тази годишнина ще бъде отразена на празничния концерт по повод празникът на града. Добро утро, казвам на вас. Добро утро на вас и на вашите зрители. Първо, как се чувствате като водещи лица, които ще изнесат празничния концерт по повод празника на града и конкретно как ще бъде отбелязана тази 15 годишна? Разбира се, радостни и се чувства за отговорност. Че такова доверие нас е гласувано да закрием тържествата по повод празника на Нова Загора. Тържествата закрият с един тържествен концерт, който ще бъде по повод юбилея на ансамбъла на 15 години от създаването. Мисля, че тук съм чул говори, че това е 15 годишен юбилей, тъкмо съвпада и с тържествата по повод празника на Нова Загора. Ще бъде интересно за новозагорците и има възможността да ги покаря на този концерт да заповядат. А как върви подготовката? Подготовката върви усилено от много време, почти от началото на септември месец. По отношение на репертуара няма проблем, но събирам старите изпълнители, старите участници, които са били в ансамбла и използвам възможността на вашия ефир да покаря всички участници, оркестранти, танцори, певици след понеделник, мисля, че е 30 септември, да заповядат в залата на ансамбъл в читалище Денис Сивков след 19 часа. Ще бъде приятно да ги видя, да може да направим с тях едно от старите неща. Било песен, било оркестрова смена, било танц. Ще бъде интересно и за самите тях и предполагаме за зрителите на концерта. Колко участника предполагате, че ще включите в този празничен концерт? Групите, които са в ансамбъл Загорчета, са 4. Един концертен, втори концертен, така наречените стажанти и 2 подготвителни групи. Но основно тежестта на концерта, скерата ще бъде от концертния състав и от стажанти. Разбира се, имам намерение и мисля, че ще го осъществя, това е мое намерение, да поканя старите бивши участници да се включат в програмата. Програмата ще бъде в рамките на час и 10 минути, тъй като не е необходимо повече да един такъв тържествен концерт. Надявам се след това да има приветствия от колеги и от много гости на самия концерт. В момента зрителите на Яница канал имат възможност да видят и как върви конкретната подготовка. Една ваша тренировка. Как преминавате? Децата слушат ли ви? Дават ли собствени идеи? Те не могат да ни слушат, тъй като аз им ангажирам вниманието. Разбира се, че дават. И това е приятно и положително, че самите участници понякога помагат и с идеи. Но работа е трудна, изморителна, но пък приятна, предполагам, за всички. Според вас, защо? Какво е вашето мнение? Защо се е запазил този интерес към народния ни танц? Специално в Нова Загора.
Първо ще го звучи нескромно, че изтъквам себе си като ръководител на ансамбъла, но вече 21 година съм в Нова Загора и поставях началото на първо танцов стар в района на Пионерски дом и от 86-та година, когато направихме детски юношески ансамбъл за горчета с оркестъра по школата Илия Аврамов и хора на село Христоботев. Може би любовта към българския танц и да запазим българщината преди всичко. Вие в предварителният разговор ни споменахте, че има още една добра новина, която ще стане факт при отбелязването на 15 годишната. Официално името Загорчета ще бъде прието. Аз благодаря за този въпрос. Надявам се да стане. Говорил съм с господин Желязко кмета. Има предложение от моя страна като главен художествен ръководител на само Загорчета да внесе предложение в Общинския съвет, тъй като името Загорчета е известно и прието от обществеността, от колегите в цялата страна. Самите участници си го избраха и мисля, че ще бъде приятен повод и един подарък по време на тържествения концерт общинските съветници да приемат името Загорчета за официално и за което предварително им благодаря. На всяка годишнина е време и за равносметка. За вас какво сте постигнали през тези години като художествен ръководител и какво искате да постигнете? Значи, връщайки се назад, първо, че толкова много деца са минали през този ансамбъл, даже и всички да не са останали да танцуват, просто 1-2 години да са танцували, все пак някаква частица от обич към българския танц е останала поне в сърцето им. Равносметката, че много концерти, много изяви, пътуване в чужбина, снимки в телевизията, много приятелства стават. Ето, това са четвърто поколение танцори, които в момента играят в ансамбъл Загорчета. Доволен съм, че има богат репертуар от почти всички етнографски области на България. Доволен съм, че има желание от страна на мен и на колегите, оркестранти, помощни ръководители, на самите участници. Но аз си мисля, че много е важно как самия ръководител ще подходи при работа с децата, защото те са така малко разсеяни. Ако не им ангажираш вниманието непрекъснато с нови неща и пълноценно да се изявяват по време на репетиция, мисля, че нещата тогава стават. По традиция всяко лято вашият ансамбъл посещава чужда страна. Какво стана тази година? Къде успяхте да отидете? Значи, вие сте права, че има традиция. Това е положително и хубаво за самите участници, защото все пак и ни пътуване зад граница сплотяват колектива, второ виждат своите възможности и сравняват ги с другите колективи. Значи, тази година пътувахме в Турция, в Одрин, в град Лалапаша. Не беше фестивал, за разлика от предни години, но това мисля, че няма значение. Важното е да пътуват навън едно малко градче на 30 км от Одрин, празник на града. Участвахме на 2 концертни програми. Аз съм доволен, децата също. Просто спази с традицията отново да пътуваме зад граница. Какви са вашите впечатления от посещението там и специално как се приема нашият фолклор? Значи, ние, който в района, където бяхме тая година, лятото, мисля, че юли месец, е близко до българската граница. Много пъти вече пътуваме зад граница. Приемат са нашите танци, преди всичко танците, много добре, с ентусиазъм. И като бяхме тая година отново в Турция, няколко биса връщания, така приятелски взаимоотношения, много от тях така и селници говорят и български език. Просто една хубава атмосфера се получи. Да. Но това е положително, че децата, като излизат навън, сверявайки часовника с другите колективи, по такъв начин добивате самочувствие за самите себе си. А има ли възможност да приемете нови членове във вашия ансамбъл? Да, още веднъж благодаря за този въпрос. Наистина, ансамбъл Загорчета всяка година попълва групите си, по-скоро подготвителните начинаещи напреднали. Значи, използвам възможността още веднъж на вашия ефир да поканя всички дечица, момичета и момчета от 6 годишна възраст, значи първи, втори клас предучилищна, след понеделник 17:30 да заповядат в залата на ансамбъла, която се намира в читалище Денис Свиков на втория етаж. Там ще бъдат и моите колеги. Ще бъде приятно да запишем нови деца, сега да покажат възможност. Изпита се състои в това просто ритмика и как изглежда фигурата. Не е такъв някакъв изпит да се притесняват и родители и деца, че по принцип никога не връщаме. Да. Всички желаящи ги записаме в ансамбъла. А вече, ако покажат данни, в края на годината по Коледа прави се една продукция пред родителите и се отсяват, които имат възможност продължават, които не, за съжаление,
Просто и условията в залата са такива, че тя малка не може да побере всички участници. Но още веднъж използвам възможността да поканя всички желаящи, които искат български танци и да танцуват в ансамбъл Загорчета след понеделник 17:30 да заповядат в залата на ансамбъл. Надявам се и съм сигурна, че ще има желаящи. Разбира се, съм сигурна, че ще дойдат и много новозагорци на заключителния празничния концерт по повод празникът на града, където отново нашите талантливи деца ще покажат своите възможности от детско-юношески фолклорен ансамбъл Загорчета. Благодаря много, че бяхте гост в нашото студио. Благодаря. Енчо Енчев е новозагорец на годината. Вие гледате информационната емисия Вчера, днес, утре. Добър вечер, уважаеми зрители. Новините от първият работен ден за тази седмица, 15 октомври. Тържествата по повод празникът на Нова Загора, 14 октомври, Петковден, приключиха вчера с традиционният коктейл на общинска администрация, на който за втора поредна година се избира новозагорец на годината. И тази година титлата е грабна представител на културата. Главният художествен ръководител на детско-юношески фолклорен ансамбъл Загорчета Енчо Енчев стана новозагорец 2001. Ето как кметът на община Нова Загора Желязко Милев съобщи новината с нощ. В празничната нощ, по традиция в празничната нощ за новозагорец на годината се обявява тук, именно на коктейла на общината, и тази година новозагорец на 2001 година е господин Енчо Станчев Енчев. Но за мен е изключително удоволствие и чест да обявя вторият за това столетие новозагорец на годината, господин Енчев. За нашите гости ще поясня, че господин Енчев е художествен ръководител и хореограф на детско-юношеския ансамбъл Загорчета, които днес имат 15 години юбилей. Ето и почетния знак на града, с който ние го удостояваме. Искам да благодаря на господин кмета, на всички гости. Приятно съм изненадан, въобще не съм очаквал, че получа това признание, но още веднъж благодаря на всички за това, че удостоихте културата в Нова Загора, след като за втора година, миналата година беше господин Иван Стоянов. Значи, това е едно от средствата, които трябва да поддържа духа на българина на културата. Още веднъж благодаря. Какво каза за Яница Канал, новозагорец на годината Енчо Енчев, секунди след като получи почетния знак на град Нова Загора? Предният новозагорец на годината, поставена традиция от миналата година. Задължава ли ви всичко това, господин Енчев? Разбира се, за още по-големи успехи, за по-големи достижения, поне говоря от своя име, за развитието на само Загорчета. Да. Какво бихте пожелали на новозагорци? Днес е толкова хубав ден за тях. Много положителни и приятни емоции, не само по повод празника на Нова Загора, и въобще през идващите и бъдещи години за Нова Загора. Много успех, просперитет и късмет на Нова Загора, на новозагорци. Да. Благодаря и още веднъж честито. Само час преди да стане новозагорец 2001, Енчо Енчев получи най-високото новозагорско отличие – медалът Диньо Петров Сивков. Същият медал получи и детско-юношески фолклорен ансамбъл Загорчета, който навърши 15 години. Невероятен концерт, пълен с български дух, майсторство, артистичност и красота показаха Загорчета с нощи пред публика. Театралният салон на читалище Диньо Петров Сивков се оказа в истинският смисъл на думата тесен да побере новозагорци, дошли да се насладят на талантливите деца. С много майсторство беше подбран репертуарът за юбилейният концерт на фолклорният ансамбъл.
Своя място намериха и бившите възпитаници на Енчо Енчев. На финала по традиция загорчета духнаха 15-те свещички на огромната торта и изслушаха заедно с ентусиазираната публика на много елета. Нестихващи аплодисменти и много цветя и поздравителни адреси поставиха финала на тържественият концерт по повод празникът на Нова Загора, 14 октомври Петковден и 15-та годишнина от създаването на детско-юношески фолклорен ансамбъл Загорчета. И тази година Добро утро! Вие продължавате да сте с утрешния блок на Яница канал Утро. Дойде ред и с утрешният ни гост. С голямо удоволствие казвам добре дошъл в студиото на Новозагора 2001. Здравейте, господин Енчев. Здравейте, госпожо Карелиева. Както вече обявихме, уважаеми зрители, Новозагора 2001 тази година стана главният художествен ръководител на детско-юношески фолклорен ансамбъл Загорчета Енчо Енчев. Само че с това не спират хубавите новини. Обявихме вече, господин Енчев, че с решение на местният парламент вие получихте и най-високото новозагорско отличие, медала Диньо Петров Сивков. Честито и за това. А беше утвърдено и името на детско-юношеския фолклорен ансамбъл Загорчета. Самият ансамбъл също получи такъв медал. Как се чувствате след толкова много награди? И радостен, и уморен. Аз вярвам, че сте много уморен. Добре, какво означават за вас тези награди? Как ги приемате всъщност вие? С огромна благодарност. И в първи момент и малко така и с... Не повярвах, особено за Новозагорска годината. Вие сама бяхте свидетел на тържеството. Но още веднъж ще използвам да благодаря за тия награди. Това показва, че ръководството в Новозагорска се нацени духовността. Да, точно това исках да ви попитам. Дали мислите и вие, тук във вторник нашата беседа беше един общински съветник, господин Кисьов, и на него зададох същия въпрос. Дали мислите, че е значещо и емблематично това, че Новозагорец на годината, една награда, която се учреди миналата 2000 година и така дава заявки, че ще се превърне в добра традиция в градени по повод празничните прояви. Дали всъщност това е знаково, че за втора поредна година човек на културата, човек на духа печели тази награда? Значи вие сама отговорихте, след като казах, че за втора година човек от духовната сфера е Новозагорец на годината, и аз тук съм чул говоря точно за това, че наистина ръководството в Нова Загора, общинското ръководство има предвид, обръща внимание точно на тези неща. Защото за да запазим България като нация, значи, разбира се, и икономиката трябва да бъде силна, но все пак духовността трябва да бъде на преден план. Културата и всичко. Добре, благодаря ви за това, че трябва да бъде духовността на преден план. Надявам се онези, които не мислят така, да си коригират отношението към проблемът култура. Сега обаче си мисля, че ми се ще да си поговорим с вас за този юбилеен концерт. Аз и тогава ви казах, ако си спомняте, че толкова пълен салон, не пълен, претъпкан, отдавна не помнят новозагорци. Ако тръгнем от реакцията на публиката, тя беше невероятна. Мисля, че певци, танцори, всички, които бяха на сцената, сякаш се зареждаха с енергия от публиката, която реагираше прекрасно, която непрекъснато аплодираше. И преди да ви попитам така за вашата вече професионална оценка, как ще оцените как се представиха загорчета на този концерт, да тръгнем от това, как се стигна до него, защото в повечето случаи за зрителят, който се усмихва, който поздравява, който казва прекрасно, вълнуващо, остава скрито нещо друго. Преди време зрителите си спомнят, ние показахме другото. Как минава една репетиция в детско-юношеския фолклорен ансамбъл, колко много труд, нерви, емоции се изразходват. Така стигнахте? Концертът беше изстрадан от всички. Включая себе си. Всички приеха при сърце нещата. Все пак това е една годишнина. Не е малко 15 години. Един такъв колектив да се поддържа на такова високо ниво.
По отношение на програмата, вие казахте наистина, че зрителите видяха технологичния процес, как става в акционната зала, но пак повтарям, с много труд, много усилия, с повторение. А за този концерт специално искам да благодаря на бившите участници, тъй като те заредиха с енергия и по-младите. И младите си казвах, аз така ги наблюдавах на репетиции и след репетициите, големите оставаха да репетират, казват, бе, тия големи хора танцуват и ние също трябва да танцуваме пред тях. Но те внесаха така един положителен елемент, за който страшно много им благодаря. И младите видяха, че също трябва да танцуват като така по-рано родените от тях. Да, те внесоха един много хубав друг елемент, този на приемственост. На това, че без значение колко време са танцували при вас, преди колко време са го правили, те винаги могат да бъдат на сцената, защото детско-юношески фолклорен ансамбъл Загорчета е по-скоро емблема. То е нещо много голямо, даже и със семейство бих могла да го отъждествя, но в една много висока сфера, тази на българщината, на духа, на народната песен, на народния танц. В този смисъл да ви попитам какво са наистина тези 15 години за вас, за вашите танцори и как мислите, какво пък са тези 15 години за новозагорци? На първия въпрос бих отговорил така, че тези 15 години са много, с много успехи, разбира се, и с много трудности. Аз само се е срещал. Иначе 15 години за Новозагор мисля, че е едно богатство, колкото и да звучи нескромно от моята уста като голям художествен ръководител. Но смея да твърдя и мнението на колегите, които са били на концерта, не са само така много високо место заема в редицата така от този тип колектив в България. Да. Добре, като се върнете така назад във времето, кое наделява повече? Неудачите, трудностите, мъката или пък този непрекъснат досег на вас с младите дарования от този град, желанието ви да ги въведете в неизчерпаемата сфера на българският фолклор, да ги възпитавате в този дух, защото за никого не е тайна, че вие възпитавате, не само обучавате. Значи да има една максима в казармата, че така трудните неща винаги се забравят с страна за напред, винаги се гледат хубавите неща. По принцип, след като има хубави и положителни неща и добри успехи на само, трудности се забравят. Просто това са ежедневни и съвсем необходими неща. Без трудности нищо не се постига, разбира се. Добре, обикновено на един рожден ден, защото вие си имахте рожден ден, 15 години отбелязахте, освен всички хубави думи, които чувате, освен поздравите, така се прави и някаква равносметка. Вие успяхте току-що така да я направите в кратце. И все пак, освен равносметка, трябва да дадем възможност за това да се чуят бъдещите планове. Какво би се случило на този ансамбъл за следващите 15 години? Какви са амбициите ви? Това е много важно. Желанията ви? Амбициите са само в добра посока и само напред гледам. Аз до някъде вече започнах да осъществявам една моя отколешна мечта, като дойдох в Новозагор през 80-та година. Децата на първите ми танцори да участват в ансамбъл Загорчета. И това се случи на този концерт. Това е много хубаво. Като страшно много радва и приятно. Те децата идваха с майките си вечерта на репетиции и всички, които бяха тази момиченца и момченца, казаха: господине, ние ще да танцуваме в ансамбъл Загорчета. Което ми страшно много ме радва и не мога да изразя така възхищението от тяхното желание наистина, но това е плод на работа в ансамбъла, това, че родителите им са танцували и вижда, че и занапред ще има успех този ансамбъл. И това е много важно. Затова може би сега бих искала да ви попитам с вас неколкократно. Тук сме отваряли приказката за това, доколко днес младите хора изпитват респект към българският фолклор, доколко те го използват в истинския смисъл на думата пълноценно и черпят от него и сили, и възможности. Разбира се, черпят и от него най-важното, българския дух. Та да ви попитам, мисля, че за всички, които бяха на вашия концерт, не е тайна. Не е тайна, че наистина младите хора уважават и запазват и съхраняват българския фолклор. Да ви попитам, очаквате ли подобни прояви, подобни концерти, ето като този, който наистина се определя като много силен, много добре направен, един концерт, който взриви така новозагорската публика, помагат за това онези деца, които пък не работят при вас, не работят в други формации, поне малко да ги загаделичка това желание да се потопят в фолклора. Мисля, че помага това нещо. И аз и много пъти с вас сме разговаряли, ако поднесено в подходяща форма, атрактивна, както на силен концерт, младите хора наистина ще предпочитат. Разбира се, не е възможно всички да танцуват, но поне частица от любовта към фолклора, към българската музика и танц трябва да остане. Аз съм убеден, че този концерт и въобще ангажименти на ансамбъла доказва факта, че много от танцорите, техните приятели да ги чакат на репетиции, наблюдават репетиции, аз така нарочно ги каня в залата, просто също да усещат атмосферата. Но поднесено в подходяща и така атрактивна форма, младите хора също обичат тези неща.
Добре, това е много оптимистично и много хубаво. Аз си мисля, че е нормално разговора ни наистина да бъде такъв. Какво предстои сега от тук нататък? Само репетиции или ще имате и концертна програма? Очакват ли ви излизания извън Нова Загора, пък и извън страната? За сега има някаква вероятност на 25 този месец да пътуваме за Турция. Има така още технични неща. А по отношение на програмата, в най-скоро време ние, но предполагам по Нова година, по Коледа. Иначе репетиционната дейност се продължава, имаме нови неща да правим. И съвсем нормално от сега да... Една седмица са в почивка танцорите, но от понеделник започваме нови неща да правим. Да, виждам вече, че колегата е пуснал записа от концерта. Сега могат да видят зрителите ни част от този тържествен концерт, посветен на годишнината. И бързам сега да ви питам, разбрахме вече, че децата много са се ентусиазирали, за да стане както трябва спектакъла. Какви бяха реакциите им след това, ме интересува. Зарадваха ли се, например, те на наградата, защото освен вие с медал Диньо Сивков, ансамбълът беше награден с този медал и много ми е любопитно как реагираха, когато разбраха, че освен всичко това, вие сте и новият новозагорец на 2001 година. Какви им бяха реакциите? Какво ви казаха? Реакциите, особено след като получиха, те на сцената бяха всички участници, като получиха наградата, просто те бяха изненадани приятно, да. Както и аз самия, за което благодаря на общинските съветници. А вече и те на Котело, когато останаме след концерта, бяха само бившите участници и концертния състав. Просто с едно такова въодушевение, с чувство на радост, прегръщат, целуват, браво господине, получих заслужена награда. Това е много хубаво, аз мисля, че много ви радва това. Това сякаш ви радва повече. Срещат ли ви сега новозагорци, поздравяват ли ви, какво ви казват? О, новозагорец на годината, здравей! Добре, това звучи много хубаво. Така, много ми се иска накрая на този разговор, господин Енчев, ние наистина за вас многократно сме разговаряли за българският фолклор. И все пак да кажете за толкова много години, занимавайки се с това приоритетно, каква ви е надеждата за българина въобще и на самият вас, какво ви дава този непостоянен, непрекъснат, денонощен бих казала, защото не само по време на репетиции вие мислите за това, досег с българщината, с фолклора. Аз много пъти съм казал, да запазим българщината, трябва да се обичаме фолклора, да се спазваме традициите. И мисля, че съвсем левно българина пред много трудности е бил изправен, никога не е падал духом и на колени, така че само напред и напред. Благодаря. Това прозвуча много оптимистично наистина, само напред и напред. Радвам се, че бяхте наш гост, радвам се, че си поговорихме, а искрено се надявам, че от тук насетне винаги ще има хубави, добри поводи, по които отново да се виждаме, за да си говорим. Вие бяхте с нашият сутрешен гост, уважаеми зрители. Днес на гости ни беше Новозагорец 2001, главният художествен ръководител на детско-юношески фолклорен ансамбъл Загорчета, господин Енчо Енчев. Загорчета, главен художествен ръководител господин Енчо Енчев. Детско-юношески
1966 година на базата на съществуващите самостоятелно до този момент 3 формации. Танцов състав към бивш общински пионерски дом, битов хор към СОУ Христо Ботев и битов оркестър към Общинска школа по изкуствата. Талантливите малки новозагорчета са се развивали под вещото ръководство на господин Енчо Енчев, ръководител на танцовия състав, господин Митко Иванов, ръководител на битовия оркестър, госпожа Янка Савръкова и господин Симеон Стоянов, ръководители на битовия хор, господин Димо Енчев, корепетитор и покойната Пенка Кожухарова, помощник ръководител. Консултанти на ансамбъла са били професор Манол Тодоров, фолклорист, преподавател в Българска държавна консерватория и господин Тодор Кръстев, главен художествен ръководител на Държавен ансамбъл за народни песни и танци, град Сливен. Много са представленията на талантливите новозагорци не само тук, на наша сцена, но и в цялата страна и чужбина. Франция, Полша, Македония, 3 пъти в Украйна, 2 пъти в Гърция и Турция, участвали са в повечето събори, провеждани у нас, правили са записи в национална телевизия, носители са на много престижни награди. Дами и господа, изключително ми е приятно да поканя на сцената господин Желязко Милев, кмет на община Нова Загора. Уважаеми дами и господа, скъпи юбиляри! От името на общинското ръководство и лично от свое име ви поздравявам с вашия юбилей, 15 години от създаването на детско-юношеският фолклорен ансамбъл Загорчета. В различните възрастови групи на ансамбъла са обучавани и участвали в концерти над 500 деца. Изнесени са над 200 концерта в града, общината и много градове в страната и чужбина. Днешният ден е ден на признателност и благодарност към всички посветили своя труд, любов и творчески талант на ансамбъла. От все сърце ви желая и занапред да носите в себе си удовлетворение от вашето творчество, да печелите уважението и любовта на вашите почитатели, да се радвате на бурните им аплодисменти в знак на обич и признателност. Радваме се, че в града ни има толкова много млади таланти, които ще запазят и принесат във времето традициите на народа ни. Честит празник! А сега ми е изключително вълнуващо да прочета решение на Общински съвет Нова Загора. Общинският съвет Нова Загора дава име Загорчета на детско-юношески фолклорен ансамбъл Нова Загора. На същата празнична сесия Общински съвет Нова Загора прие и решение на основание точка 2.5 от статута за морално стимулиране на физически и юридически лица с заслуги към град Нова Загора, Новозагорската община и Република България, Общинския съвет на Нова Загора награждава с медал Диньо Сивков за съществен принос в развитието на образованието и на културата Енчо Станчев Енчев. Главен художествен ръководител и хореограф на детско-юношески фолклорен ансамбъл Загорчета в община Нова Загора. И по извънредно внесено предложение със същият медал Диньо Сивков се награждава и целият ансамбъл Загорчета. Дейме честито!
Загорци, тъй като всяко едно начало, което е сложено на Божието благословение, ще ви моля за някакво случай, след най прави. Благословен Бог наш, всегда и вечно веки веков. Амин. О Господи, явете нам, благословен градиво Тебе, Господа. О Господи, явете нам, благословен градиво Тебе, Господа. О Господи, явете нам, благословен градиво Тебе, Господа. Нека гласната и смъртта, особено сега се просвекам Богородица, и да падне пред нас покаяния, и от дълбочината на душата се действай към нас. Владичица, смени се над нас и ни помогни. Богородица, защото сегем в множество грехове, не връщай празни Твоите раби, защото Тебе съдничка надежда имаме. Богородице, възпанита, няма да плачем да говорим за Твоите сили. Защо Господи е предстояло да се моли за нас, Той би ни спазил от толкова беди, Той би ни запазил до сега свободни. Владичице, ние няма да отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите раби от всякаква съдба. И Господи се нам слышим святаго Евангелие, Господа Бога моля. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премилостиви слышим святаго Евангелие, мир на всички и душове Твоему. От Иоанна святаго Евангелие чтаниха. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, да внимаваме. Да помолаваме Господ Исус Иерусалима, Иерусалим, правче, палче се намири капане, появести нечновите зла, която има пестри пород, тя вклише голямо мъжество, болни, слепи, хроми, изпекли, които чакат се разкрити водата, защото ангел Господен за времето защит капаната, развидваше водата и който развидваше, след развидването на водата оздравяваше, от каква приболест да бъде
ансамбъла са участвали стотици деца. Първите от тях вече са зрели хора, а някои и днес се занимават с народната музика и танци, като предават голяма